Във връзка с радостта от живота, исках да кажа нещо изключително важно. И то не е едно нещо, а много неща, свързани с това, че душата е птица. Душата е птица, която лети. Тоест, както птиците летят и се радват на живота и волно и, и ферично и щастливо се въртят във въздуха, кискат се, радват се, изживяват всички пореви на вятъра и се къпят в слънчевите лъчи. По същия начин душата на човека може да лети като птица и да се радва на живота, да се радва от всичко около него, от всички аспекти на живота, в един ансамбъл, като един букет, да ги вижда и да ги изживява всеки Божи ден. И тук много важното нещо е, че душата на човек трябва да лети всеки ден. Този летеж на душата всъщност храни самата душа, Христовата душа, и я усилва, прави я силна, прави я здрава, съхранява я и я прави, запазва я, т.е. и я прави издръжлива на всякакви събития, на всякакви ситуации. Издръжлива в лошото, в злото, в ситуации на изпитания. Затова летенето на душата трябва да е едно от най-основните действия на всеки човек. Не е нужно съзнателно да си давате сметка дали летите с душата си или не, но достатъчно е да усетите някои от тези неща, които сега ще кажа, и да ви направят впечатление, или да са ви правили впечатление, или пък да ви радват, когато сте ги забелязали, за да е ясно, че това е летеж на вашата душа. Летенето на душата е, пак казвам, то е свързано, понеже душата е птица, която лети. Затова летенето на душата е метафорично и символично свързано с птиците, които физически прилитат над нас, които ежедневно се радват на живота в своя полет, чрез кискане, чрез въртене в небето, чрез волността, с която летат и се боричкат по някой път, гонят се, кискат се, радват се под небосвода в един безкрайен копнеж към слънчевите лъчи и радостта към и от слънцето. Така че по същия начин и нашата душа реагира и се радва на живота, както тези птички ежедневно порят небето и се радват на живота си и на това, че могат да прелитат ферично, свободно на свободата си, т.е. се радват да порят небето и да се къпят в слънчевите лъчи и да се въртят като торпеда във въздуха и волно да прилитат в каквато си посока желаят под небосвода. По същия начин и душата се радва и тя също като птица размахва криле и изпитва ежедневна радост от живота. И ето една такава радост от живота, каквато може всяка душа да изпита,
започва с сутринта, с сутрешните лъчи на слънцето, които буквално ви карат да станете веднага от леглото и да зарежете всичко, да отворите прозореца и да им се порадвате. Също така от новия ден, от това, което дава новия ден, от цялата сила и енергия на деня, пръщяща в природата, в листата, в тревите, в слънчевите лъчи, в небето, в въздуха, в вятъра. Това, че новия ден е вече тук и може да си вършим нещата, това, че започвате да си ги вършите, редовните ежедневни дейности ги вършите с енергия, с пламък, който ви носи щастие и радост от новия ден и от това, което ви предстои да свършите в него. От това, което ще свършите с радостта на щастливия човек, обгрижван от Бога, хранен от Бога и от Слънцето, обичан от Бога и от Слънцето и от другите хора, на това, че този човек, който сте вие, ще свършите делата си с добронамереност, с топлота, с обичливост, с така наречената обич, най-ценното, най-великото нещо, обичта. Всичко това е все радост на душата. Но аз друго исках да обърна внимание, когато става въпрос за душата и за това, че тя е като птица. Имам конкретни неща, които винаги са ме вълнували. И това са неща, свързани с малките неща в живота. Онези дребни малки детайли, които въобще не ги забелязват повечето хора. Като, например, повяващата нежно, като в бриз, завеса от нежния летен ветрец, повяваща завеса на прозорците ви, или пък повяващата завеса в някое заведение, която едва ли не с кадриците, които къдри във въздуха, ви приканва да отидете в заведението, да седнете, да се порадвате на една хубава така среща с някой познат, да си поговорите лежерно, да си изкажете разни мисли и чувства, разни вълнения на фона на нежният следобеден бриз, на фона на нежността на лятото, на нежния следобед, летен следобед, който повява и вашите коси, заедно с завесите на заведението, на разхождащите се гълъби по улицата, разхождащи се буквално по самата улица, или пък прелитащи в волно и в волен унес сред улиците, взимащи завоите в уличките, така както ги взимаме ние, само че те в полета, ние на краката си. На толкова много неща са всъщност, ако се замислите. Всичко това е поетичната страна на живота. Онова, което не се вижда винаги от всеки, което не е достъпно до очите на всеки, защото не всеки забелязва тази поезия. Но тази поезия на лятото, на пролета, дори на зимата, поетичните, невероятни, красиви снежинки, летящи, пърхащи, според това какъв е вятъра, в различни посоки, различно големи. Цялата ферия от снежен снеговалеж, дори в този студен зимен ден, на фона на бистро небе и ярко слънце, или пък на фона на облаци и студ. Каквото и да е от всичките тези примери, във всеки един сезон, всеки ден, всичко
Дори ако излезнете веднага навън и погледнете в страни от пътя си, дори напред на пътя си, ако погледнете, ще има поезия, ще има нещо, което ще е поетично. Най-малко навалялите листа по паважа, начина по който са паднали, ъгъла, който сключват с паважа, с земята, красотата на тези листа сами за себе си и това, че са паднали по паважа и украсяват паважа с формите си, с релефите си. Това как като ходите по тези листа пропукват звуците на тяхното втриване в паважа, когато стъпвате върху тях. Това, че те пукат под обувките ви в един много интересен звуков ансамбъл с звуци, които са естествени, натурални и толкова незабелязани от повечето хора. Звукът на пукащите листа под топчетата на обувките ви. Това е един много приятен, много нежен звук, много, много красив, много, много поетичен. На гълъбите, които, пак казвам, се разхождат, било то летейки, правят разходки или пък с краката си се разхождат по паважа и също така настъпват разни нападали листа. И настъпването им предизвиква интересни шумове и пукания на листата, които отново са самобитни и неповторими и не могат да бъдат чути никъде другаде и възпроизведени по никакъв друг начин, освен ако са в оригинал се запишат. И каквото и да вземем от всичко около нас, във всеки един от сезоните, прекрасните листа на дърветата, короните на дърветата в летния сезон, в пролетния сезон, в есенния сезон. В пролетния сезон са пъпки, красиви, нежни. В летния са едни прекрасни коси на дърветата, силни, мощни, зелени. В есенния са шарени, така наречената златна есен, са шарените листа, червени, жълти, оранжеви, зелени, червеникави, кафяви и така нататък, полуизсъхнали или все още свежи. Който от сезоните, плюс зимния сезон, който не повторим с снежните, с снеговалежа и украсяването на короните на дърветата с снежни грилянти, буквално снежни грилянти, който и сезон да вземем, всеки един от тези сезони е разкошен, прекрасен и във всеки един от дните на тези сезони, и във всеки един ден примерите за поетичност са безкрайно много. Поезията е навсякъде около вас. И това, което прави една душа жива, е всъщност забелязването на цялата тази поезия, на цялата тази ферия от трептящ живот навсякъде около нас. Това всъщност е и птичата волност. Това всъщност е идеята за това, че душата е жива като птица. Че душата е птица, която лети, която пърха вътре в сърчицето ни на всеки един човек. Всеки жив човек. Жив, духовно жив, душевно жив човек. Жив с Христова душа. Живата Христова душа пърха като птичка вътре в душа, в гърдите на всеки Христов човек. Това е всъщност живата душа. Душата, която забелязва всичко около нея и го възпроизвежда в поетичен план. Вижда го в неговата поезия първо, в неговата нежност, в неговата обич на явлението. И след това го забелязва като чисто явление, чисто като ума, обективно и реалистично съществуващо. На първо време душата го вижда като поезия. Така че всичко това
е реално една поезия около нас, една ферия. Повяващите завеси на заведението, които ви приканват да отидете в заведението, за да изкарате един лежерен следобед с приятели на някаква среща. Разхождащите се гълъби по гръпавината на паважите, пукащите листа под техните пръсти, пукащите листа под токчетата на вашите обувки, развяните коси на дърветата в различните сезони, с различно красивите и различно характерните листа за дадения сезон, къпещото се слънце в косите на хората, къпещото слънце, т.е. къпещите се хора в слънцето, техните лица и дрехи, това, че в един момент преминавате през някакъв прорез от слънчева светлина и след това в светлосянка създадена от листата на дървета или на някакъв друг обект. И после отново капките светлина, отново струите светлина, които ще нахуят през светлосянката или след като напуснете сянката и ще се разлеят по тялото ви, по дрехите ви, по лицето ви, по един артистичен начин, с ъгъл на падане, който е винаги различен, винаги разнообразен, винаги уникален за дадената сянка, за даденото местенце, на което сте минали. Къпещите се, както казах, коси в светлината на преминаващите хора, винаги под различен ъгъл, според това в кой момент и къде точно преминавате, какви са обектите, които се сключват там и създават и отразяват светлината и същевременно създават сянка, засенчват или пък отсенчват светлината, която пада върху вашите тела. Всичко това, толкова много неща са всъщност. Цялата тази ферия на живота около вас е една поезия. Всичко, целият външен градски екстериор е една голяма поезия. Може да бъде погледнат поетично, като продукт на поетически замисъл, този на Господ, като един огромен стих, на където се обърнете непрекъснато поезия, поезия, поезия. Дори и с лошите примери на това, което се случва около нас, дори и тогава, или не ги забелязвате, както казах в предишните файлове, просто напускате локацията на лошотията, на злобата, на грозното, на лошото, на пошлото, или пък просто ги вкарвате в тази поезия като пример за контрапункт, който е от само себе си ясен, че е абсолютно самоизключващ се от цялата тази ферия, за която говоря, и за цялата красота и нежност на деня и на живота около нас. На мирните дейности в живота и на живите души, пърхащи от радост от живота. Така че това е всъщност нещото, което исках да добавя към радостта на живота, че душата е жива като птица и че душата може да лети и че живата душа всъщност е птица, която лети. И колкото повече лети вашата душа, всеки ден тя трябва да лети и да бъде подхранвана, толкова по-здрава и издръжлива става тя на всякакви начинания и на всякакви ситуации от живота. Живата душа е птица, летяща птица, птица, която може да лети. Душа, която не може да лети, не е жива. Душа, която не може да лети, не е жива. Пак го повтарям. Живото в душата се състои в това да можете да летите с нея и да виждате като поет около себе си света, да го поетизирате, защото действително светът е една поезия. Всичко, в което се намираме, е една поезия. Така както раят е най-висшата форма на любов и
на щастие и на постижение на живото в света, така и според мен поетичното тук около нас, във външния екстериор, в живота ни, в дейностите ни, е всъщност райското начало. Тоест, поезията, поетичното, поетичните очи, с които виждате света около вас, което, разбира се, идва от Христовата душа, от летящата душа, душата, която е жива и може да лети, за да се зарадва на всичко това, е реално райското. Поетичното е райското в живота. Раят е една поезия и поезията навсякъде около нас е пример за райското начало, за присъствието на рая на земята. Това, за което говорих и преди. Така че това е, което исках да кажа, че от най-малките неща, от повяващите листа над главите ви, от къпещото ви слънце, разливащите се слънчеви лъчи върху лицето ви, върху шапката ви, върху косите ви, в косите ви вплита слънчеви лъчи, слънцето, по абсолютно поетичен и неповторим начин за всяка сянка и светлосянка и местенце, огряно със слънце в градския екстериор. Напълно индивидуално, самобитно и уникално ще бъде това къпане, това обливане със светлина, защото тя ще падне под различен ъгъл, ще има различни пречещи предмети, обекти, които ще я засенчат по различен поетичен начин, така че всеки път тя е различна, всеки път тя е самобитна, всяка сянка, всяка светлинна капка и въобще не знам как да го кажа, всяка разлята светлина върху паважа на градския екстериор пада с различен ъгъл, пада под различен начин и бива засенчвана по различен начин според дърветата, които са около нея, и съответно се къдри и се разлива по вашето тяло по различен, уникален, самобитен начин, така че е неповторима и е толкова красива и толкова нежна и толкова преходна, защото вие просто преминавате през нея и не си давате сметка колко красиви, страстно красиви, слънчеви плитки рисува в косите ви, по лицето ви, по дрехите ви. Дори не си давате сметка каква красота е това. И че това е отново пример за поезията, за поетичното около нас. Да, някъде може и да се повтори тази красота, дори едно към едно, но пак всяка светлосянка и всяка разлята светлинна локва от светлина, не е много добра метафората локва, защото асоциираме с нещо мръсно, но въпреки всичко на английски обаче става, на английски се използва като pool of light. Е абсолютно самобитна и уникална. И това е отново една невероятна поетична радост за сърцето, за душата, да се радваш на такива малки дребни неща. Тракането на обувките по паважа, този толкова самобитен и уникален звук, разхождащите се гълъби, повяващите завеси на заведението, които ви приканват да отидете да седнете, да си изкарате един лежерен следобед, повяващите клони на листата в някаква комбинация, в някаква прегръдка с някакъв предмет от градският екстериор,
било то стълби, пилони или нещо друго. Всичко, което и да погледнете около вас, е една поезия. Е поетичен замисъл. Е една прекрасна, неповторима гледка. И е пример отново за райското присъствие тук на земята. Райското присъствие тук на земята е насякъде около нас. И то най-вече се открива в поезията, в поетичното около нас. Тишината също част от тази поезия. Особено ако сте на морето, невероятно красивите вълни, пенливи вълнички, сипещи пяна с различни форми, с различни дължини, различни дебелини. Всичко. Просто трябва да гледате на света като художник, с очите на художник, за да видите всъщност колко поетичен е този свят, колко велик е. И как всеки път, когато излизате навън, поглеждайки света около вас, вие го поглеждате в някаква композиция и как всъщност тези безкрайно красиви композиции, идеални за рисунка, са навсякъде около вас. Просто целият живот, целият град е една прекрасна композиция и която и гледна точка да изберете и да погледнете в някаква посока, винаги ще имате готова композиция, говоря в фотографски и в художествен план, която да е красива, балансирана, примерена и да ви даде нещо творчески достойно за показване. Каквото и късче от света и от града да си изберете, за да погледнете през него и да го погледнете през даденият ъгъл, от който го гледате, е вече някаква композиция, която често пъти, ако имате око за нея и сте достатъчно поетичен художник, ще е успешна композиция за постигане на фотографските изисквания и художествените изисквания за добра картина. Ето аз в момента гледам пред себе си просто един ъгъл на една сграда с две корони на дърветата, едната от едната страна на ъгъла, другата от другата страна на ъгъла и по средата прилитат птици, така нависоко, на фона на бяло небе, иначе трябваше да е синьо, но тъй като е облачно, е белезникаво. И това вече е една прекрасна композиция. Има симетрия с двете корони на дърветата, които са от двете страни на ъгълът на сградата. По средата преминаващите птици. Има и контраст, цветто отделяне и светло отделяне. Има всичко, което е нужно, за да се нарече една добра композиция. Отново пример за поетичност. В най-малките и дребни неща. На пръв поглед неща, които не биха ви направили впечатление, но те правят впечатление на живата душа. Живата душа, която знае и може да лети, която лети от такива неща, поетични, райски, които са около нас. Тази жива душа така се храни и става все по-жива и все по-устойчива на всякакви начинания, на всякакви ситуации от живота. Търкалящите се листа от вятъра по паважа. Вие просто не може да си представите колко такива примери има на поетични моменти. Само да има кой да ги види, само да има кой да ги забележи, да ги отрази. Било то фотографски или чрез камера, или чрез художественото перо, или чрез лирическото перо, чрез езика. Но всичко това е около нас, цялата тази прекрасна поезия. И е толкова всеобхващаща и се поглъщаща, толкова въздействаща, толкова оживяваща душата на човека, съживяваща го,
че просто би трябвало човек никога, нито за момент, да не помисля за нищо лошо, за нищо неприятно, защото примерите за поетичност и за райското на земята са безбройно много. Ето, търкалящите се листа по паважа, пак казвам, търкалящите се от вятъра, и като звук са много красиви, и като картина, като образ, как се търкалят и се развяват от вятъра в различни посоки. И то по паважа, защото звука с паважа е много интересен. Между сухите листа и паважа има един много хубав, кънтящ, чист звук. Във всяко едно отношение, не само като картина, но и като звук, красотата около нас е невероятна. Във всички аспекти на това, което се случва около нас. Толкова много примери могат да бъдат дадени за поетичност, за феричност, за радост и за райското присъствие на земята. Това е всъщност поезията, за която говоря. Поетичното е именно райското присъствие на земята. Това да го погледнеш с очите на рая, да го погледнеш с очите на душата си. Поетичното всъщност е точно това, да гледаш света с очите на душата си. С очите на живата душа, на тази, която може да лети. А вашата душа трябва да лети ежедневно, за да бъде устойчива, за да бъде съхранена, запазена, за да бъде нахранена и по този начин да става силна и устойчива при всякакви изпитания на живота. Така че поетичното и райското е това, което храни душата. А вие го постигате чрез летежа на душата си, чрез това, че можете да видите тази поезия, да я осъзнаете и че тя ви храни. Да видите райското и да го осъзнаете и да се нахраните с него. Ето това е поезията, ето това е летежа. Това е всъщност онова, което съхранява душата. Падащите листа също една част, един пример за поезия. Начинът, по който падат, начинът, по който се въртат и описват разни форми във въздуха, докато падат. Търкалящите се, пак казвам, листа по паважа, пукащите листа под токчетата и обувките на хората и под краката на гълъбите, или пък под лапите на някоя котка. Не знам, просто всъщност знам, толкова много са примерите за поезия. Плюс тази композиция, която може да видите, поетична, райска композиция, във всеки един момент да я видите във всеки един градски екстериор, от всяка една гледна точка. Просто заставате на някакво място и се обръщате и започвате да се оглеждате и търсите красивото. Къде има нещо красиво, което може да бъде изолирано само по себе си като композиция и в комбинация с птици или пък без птици, просто красота създадена между контакта на градски екстериор и природа и просто го отразявате. Това вече е поезията, това вече е поетичното. И вашата душа трябва да може да лети, пак казвам, като птица и по този начин да се храни. И ако творите, т.е. ако пресъздавате това, което виждате с душата си, чрез някои от изкуствата, вие по този начин ще нахраните и други души, ще отворите очите на други хора за тази поезия около вас и за райското около нас. И чрез летенето на душата, всъщност, вие поддържате душата си жива. Ето това е летенето на душата, да виждате тези неща, да забелязвате поезията около нас. Поетичното, което е всъщност есенцията на живата душа. Райското, което всъщност е същността на живата душа. Това е нещото, което трябва да забелязва всяка жива душа. И чрез летежа си
да остава жива и да става все по-жива и все по-устойчива на изпитанията на живота. Когато душата лети, тя се съхранява по този начин. Тя оживява и се съхранява жива. Толкова важен момент за Христовата душа да остане жива е чрез поезията, чрез райското около нас да бъде нахранена и да бъде съхранена жива. Живота в душата идва от поезията и от райското около нас. Живата душа се храни с поезия. И тук говоря за чиста поезия. Не филтрирана от нечий ум, а чиста, такава, каквато я дадох като пример. От ежедневните неща около нас, в които има поезия, в най-малките неща. И тази идея за композицията, че от всякъде може да излезне една красива композиция. Това всъщност е и красотата. Поезията всъщност е красотата на живота. Да можем да виждаме красивото навсякъде около нас. Това е поезията. Красивото. Онова, което се изплъзва за много хора, но е видимо за всички, които имат живи души и които искат и могат да летят с душата си. Всяка душа може да лети, само трябва да бъде научена да вижда красивото, да вижда поезията, да вижда райското около себе си. Тогава тя ще лети, тогава тя ще е свободна, истински свободна. Истинска свободната душа е душата, която може да лети. Летящата душа. Летяща като птица. Отново метафората, че душата е птица. Не трябва никога, нито за момент да я забравяте. Всъщност вътре в нас има едно птиче и то е в сърцето на всяка душа. Това птиче е летящата душа. Душата, която може да лети, която може да трепти, която е жива и живо реагира на всичко около нас. И на лошотията, и на несправедливостите също реагира живо, с жив пламък на недоволство. Това е летящата птича душа, душата птица, която е в гърдите на всеки нормален човек. И на всеки жив човек. Жив душевно, духовно, емоционално. Така че никога не забравяйте, че душата е птица и че тя има нужда да лети и че нейният летеж се осъществява с тези малки неща от живота, с поезията в живота, с красивото в живота, с райското в живота, с райското навсякъде около нас. В природата и в градския екстериор и в контакта между двете. Най-голямата красота е всъщност контакта между градския екстериор и природа. Там е най-интересната. Там е най-живото, най-поетичното сливане между тези две явления – природа и градски екстериор. Т.е. природа и цивилизация. Там се получават най-хубавите примери за поетични съжителства между природа и цивилизация. Така че не забравяйте за това. И това е всъщност най-голямата радост на живота. Да живееш с живата си душа и да летиш с нея всеки ден. Да летиш, да пускаш душата ти да лети по този начин и вие самите летите и сте като волни птици, които са даже по-волни, даже по-летящи, по-свободни от реалните и физически съществуващи птици. Понеже физическите съществуващи птици са просто едни немислещи същества, нали, не особено разумни на пръв поглед, а разумният човек, когато може да лети и го прави с разума си, осъзнал, оценил стойностите на живота, всъщност е още по-истински неговия летеж и още по-сладостен и още по-райски и още по-поетичен и още по-красив и още по-достоен и още по-ценен за Господ, защото
разумният човек, човекът, онзи, който носи разума си, короната на живота на земята, тук на земята, е оценил истинската стойност на живота, а именно живата душа и летенето. Това, че душата е птица и че тя иска да лети. И летенето с тази душа, чрез поезията, красивото навсякъде около нас, чрез райското. Откриваме го с очите си, с душата, с очите на душата си и по този начин летим и се радваме. И това, че с разума сме готови да отделим време за това, много повече отколкото за нещо друго, е всъщност най-голямото постижение за всеки човек пред Господ, защото разумният човек избира с разума си да лети, да се радва, да живее с пълна радост от живота, без естествено да изпада в инфантилност и до такава степен, че да забравя и за проблемите, които трябва да бъдат решавани, но да лети по такъв начин, че тези проблеми да не го заслепяват до такава степен, че да вижда само тях и да забравя за красотата и за летежа. Тоест този летеж, тази красота, този полет на душата, това събуждане на душата птица има за цел отново да ви настрои на чистотата на живота, на чистотата на Господ и отново да виждате света чрез очите на Господ, на Създателя, така че да не унивате и да не изпадате в крайност да виждате само лошото и само проблемите, а да ги виждате тези проблеми през очите на живата душа, която веднага ще даде решение и веднага ще ги класифицира по един много лесен начин, ще им даде правилното им място в живота ви и ще покаже всъщност, че не са чак толкова големи тези проблеми и че имат своето решение. Иначе биха ви изглеждали нерешими и огромни и тежки, непреодолими. Така че живата душа не е само лети, тя не е просто птица, която иска да лети, която има силите и потребността от летене, но тя е всъщност душата Господ, която вижда и всички проблеми и сравнява това с летене, сравнено проблемите, сравнени с летежа на тази душа, изведнъж стават много лесни решими. Изведнъж виждате всичките възможни начини тези проблеми да бъдат решени и да бъдат лесно уредени, класифицирани по важност и наистина преодолими. Тоест, когато гледате с очите на душата птица вътре във вас, на живата душа, която лети, която може да лети, вие всъщност, виждайки тези проблеми, вие веднага ги класифицирате и веднага виждате, че те са преодолими и че те не са толкова страшни, колкото изглеждат на пръв поглед. Защото получавате един поглед чрез душата птица, който е абсолютно божествен. Просто се единявате с Бога по този начин, чрез тези летежи и чрез тази радост от живота, чрез тази поезия и това да търсите красивото навсякъде около вас. Вие всъщност заучавате душата ви да се храни от очите и от жизнените сили на Господ и по този начин виждате света чрез Господ и веднага оценявате колко лесно преодолими са всъщност проблемите ни на фона, сравнени с тази поезия, с тази красота, с това райско присъствие, което от само себе си, само като присъствие вече ви дава пълната сигурност и ясния поглед към истинските проблеми, истински значимите и класифицира проблемите по невероятно бърз начин, така че ги показва лесно преодолими, лесно осъществими вашите мечти и вашите неща, които искате да постигнете и лесно решими с всички проблеми, когато ги погледнете с очите на райската, на красивото, на райското, на поетичното, с очите на живата душа. Така че това е. Живата душа е душата, която иска и може да лети. И тя е всъщност Христовата душа.
истинската душа. Душата на живият човек. Човекът, който е изпълнен с жив, духовен и душевен свят и живот. Търсете красивото и поетичното навсякъде около вас. То е безкрайно много във всякакви аспекти. В какво ли не. И при всеки е различно, което осъществява всъщност идеята, че всеки има индивидуална душа. До голяма степен имаме универсални неща в душите си, но имаме индивидуални аспекти, които са специфични, абсолютно индивидуални и различни за дадения човек, неповторими. По един неповторим начин ще видите поезията на един човек, на една душа. Поетично ще бъде едно, за една друга душа поетично ще е друго, но така или иначе красивото, което ще видите с душата си, ще бъде различно за всяка душа и ще бъде и универсално. Ще има и такива неща, които ще бъдат красиви за всички души. Просто идеята, че всяка душа, както всеки човек е индивидуален, е индивидуална, самобитна, неповторима и същевременно универсална, е във всеки случай вярна. Но това е всъщност основната идея, че душата е птица и че тя иска и може да лети. И че чрез летежа си, който се осъществява в това да гледате на света с поетични очи, да търсите красивото в него и райското, чрез летежа си вие правите душата си още по-жива и още по-жизнена и още по-силна по този начин и устойчива на всякакви проблеми и изпитания на живота. А поезията е навсякъде около нас, във всичко, в най-малките неща, от най-дребните до най-едрите, до едно огромно красиво пълнолуние над морето, с прекрасната пътечка, изваяна от луната, отразена от луната върху гърба на морето, до най-малките неща, както казах, търкалянето на листата по паважа, до всичко, което може да се сетите. То е безбройно много, до къдравите кадрици на завесата, която се повява от бриза на нощния или вечерен вятър или на следобедния ветрец, до тази тишина и спокойствие, което ни обхваща в някакви такива забравени, заспали часове, като 1, 2, 3 часа, когато особено в летните дни, когато е горещо, хората са се изпокрили и тогава навън някакси настава една голяма тишина и спокойствие и някакси човек се уединява още по-силно с природата. Точно в тези часове, между 2-3 часа, когато лятната жега е проснала почти всеки по гръб на леглото и бесува, така да се каже, вихри се навън в екстериора, тогава начинът, по който природата реагира на тази лятна жега, цялото това спокойствие от заспиващата природа, от жегата, която те кара да изпадаш в лежерност и в някаква такава тип ниво на бленуване и на някакви фери едва ли не. Това, че тези заспали следобеди, както аз ги наричам в моите лирика, в моите импресии, са толкова романтични, особено в събота-неделя, когато е по-така затихнал живота в града. Има нещо отново много романтично, много, много поетично и това да останеш насаме с природата, която в момента си почива от присъствието на човека и на неговите стъпки в екстериора и дела и шумотевици, и същевременно останала само тя с гълбите, с другата част на града, така да се каже, по-живата, природната. Гълъби, природа, изморени клони от жегата, с горещи листа, отразяващи сенките си по паважа, развяни от вятъра. Толкова много неща са. Те са безкрайно много. Наистина.
Просто примерите са безкрайно много за всичко поетично и красиво около нас. Търсете ги. Най-лесно се намират, когато започнете да живеете с Христовата си душа, с душата птица вътре във вас. Тогава ще видите и ще усетите всичко това накуп, наведнъж, и няма дори да имате потребност да го обяснявате, защото то не е нужно да бъде обяснявано. То просто се изживява като усет, като чувство. И живота и разговора между душите, които са на ниво чувства и емоции и усещания, става един нов език, един по-висш език на контакт между хората, който е далеч по-истински, защото е езикът на Господ, Словото Божие, отколкото добре познатия човешки език. Дори сега, когато ги обяснявам всичките тези неща, си давам сметка колко са ограничени в това, че ги казвам с език, а не ги просто виждате в този момент заснети като образ и внушени като в някакъв филм, или пък просто изживяни от вас самите с вашата собствена душа. Така че това е. Поезията е навсякъде около нас. Във всичко. В най-малките неща. И тези най-малки неща са често пъти най-красиви. Най-красивите неща са и често пъти малки, и често пъти малките са най-красиви. Изтъркан лав за това, че най-малките неща ни правят най-щастливи, но в случая е така наистина. Ето, примерите, които дадох, са точно такива. Това са дребни неща на пръв поглед, неосезаеми, а всъщност са една безкрайна, невероятна струя живот, която облива душата ви и ви храни, и ви прави силни, непобедими и устойчиви пред всичките изпитания на живота.